Коста хора, съм Пандамен и днес ще играем малко Агар.io. Започваме да ядим хорици, да хапваме I suck in eating balls. No, lagging every day. So lagging, why this lagging? So fucking lagging. Напишете в коментарите на какво ново да направя като епизод. Просто нямам никакви идеи, хора. Никакви. Нямам абсолютно никакви идеи. Само една игра с една лекува. Ако искате, може да посетите канала на Сени Пени. И той качва много хубави клипчета на Clash of Clans, на Clash of Royale, на онази, не знам какво беше името, играта с акулата. И това беше. Да. И Майнкрафт, да, и Майнкрафт качваше. И да. Две. О, моя баба. Камо и... Как беше толкова голям? Той беше колкото мен. What the fuck, man? Много яка игра. Много яка. Много тъпата. Алекс. Алекс тъп. След малко се връщаме. Сега малко. Имах и друг аккаунт, който бях доста силен, ама се отказах, защото се изнервих и до там беше просто ръп. Айде! Ще ги бием, те са този слаб, този нуп лидер. О, има луч обаче, но и аз съм. Има шанс. Ще ти бием. Леш. И реп, стингпейс. Арчери ще пуска тук. Ще пуска арчери. Пускай. Фак. Пекичка. О, мама ни е страхотия. Ой. О, пак луч. Да бе ще луч. Аре повече. 2016 също 2016. О, празник на всички. Аз до сега бях на манифестация. Не си чувствам краката. В тъп файербол. И рип крака. Напишете в коментарите рип крака. И да, епизодите, какво ново да правя, както знаете. Като го казвам за 100 пъти или да се прави като съм. Дай му на базата, дай на дебеля. Както и трети Иванова, ето трата е виновна. Ето Тритка Иванова, това е яко. База! База, да. Няма шанс.
База. О, Golden Chest. Bitches. Искам го цъкнах. Защо всички пускат този тъп файербол, като никакъв демидж не прави? И тъй бъв файербол. Друго веднъж ще пусне гигант. Разбира се, ама разбира се. Разбира се, че ще пусне. Чакай, сега не е гигант. И давай. Дай му на дебеля. База. То го разцепихме в началото на това. Бързо победа много. Ще прикламим. 100 рейч искам легендария. Апдето малко. Сега очаквам да ми даде Balloon Power. Ще го взема с това Golden Chest. Мога да е нещо. Добре, нещо не даде, но къде? Да дам ли на женката? Да. Трети левел! Ще видя канала и ще влезна. Така ли беше, не си спомням. Не направя ли клан? Нямам идея. Валкера. Валкура, Валкур Пауър. Това помага за скелетите, ама ще го служа.